Така, приятели, здравейте! Аз съм Кико и съм част от екипа на WebSEO.com. Занимавам се с Google Ads, IT Project Management, Conversion Rate Optimization, техническа инфраструктура за маркетинг. Това е основната ми експертиза. И в това видео ще поговоря за качеството на данните, които получаваме в платформата Google Ads и за разликите между Manual CPC и между Target CPA и другите автоматични стратегии. Първо това, което е важно да се знае, че когато се стартира един изцяло нов акаунт в Google Ads, в акаунта няма никакви данни. И те няма откъде да постъпят в самото начало, поради факта, че акаунта не е вървял, не са пускани кампании, не са правени неща. Разбира се, при самото стартиране, създаване на акаунта, при първоначалния сетъп на акаунта, може да се вкара нещо, което се нарича Customer List, т.е. списък с клиенти, които да служат като база за обучение и като база за обратна връзка за алгоритъма. Но знаете ли всъщност, правилото е, че с колкото по-качествени данни разполагаме, при положение, че тези данни са в достатъчен обем, толкова по-лесно и толкова по-бързо ние можем да обучим автоматичния алгоритъм или Machine Learning, с помощта на което обучение Machine Learning да намери много повече клиенти за нашите продукти или услуги. Но как според нас и според мен лично е правилно да се стартира една кампания в Google Ads, един нов акаунт в Google Ads, сега след първоначалния сетъп на акаунта, базовите настройки, вкарване на conversion tracking и другите неща, които се правят при всеки нов акаунт. Специално ние стартираме винаги с естествено search кампании се включват и при search кампаниите ползваме manual bidding. Причината за това нещо, да тръгнем с manual bidding, е, че в самото начало, когато нямаме данни за това, кои ключови думи конвертират и на каква цена, искаме в първите периоди да имаме по-голям контрол, за да можем, когато видим, че нещо работи, да прехвърлим там ръчно бюджета, да оптимизираме върху ключовите думи, които дават по-висок резултат и оттам насетне да постигаме това, което клиента желае, продажби или пък запитвания. Но това, което се случва е след 3, 4, 5, 6, 8 месеца, при добра работа върху акаунта и при валидиран бизнес модел, в един момент кампаниите стават по-голями и започва да става една сложна колаборация между стандартни search кампании, Dynamic Search Ads кампании, такива в дисплейната мрежа, Smart Shopping или альтернативите на Smart Shopping, Performance Max, Discovery кампании, YouTube кампании и така нататък. И става един бленд от кампании, който бленд е много трудно да се управлява ръчно. Поради факта, че първо имаме все пак 24 часа в деня, в които 24 часа трябва да се храним, да спим, да се социализираме, да работим, да отделяме време за допълнителна квалификация. И нещо друго, един специалист не работи само с един клиент. Google го видяха това нещо и видяха, че има редица механични неща, които могат да се автоматизират и да се избегне тази механизация, но ако всъщност в акаунта има определен набор от данни. И когато започне да се трупа по-голям брой конверсии, акаунта и акаунтите да стават по-големи, от един момент нататък може да се опита така наречената автоматична стратегия, при която въз основа на данните, които ние подаваме към Google, а именно на тези данни за продажбите от conversion tracking-а, на данните за запитвания, на получения оборот от запитванията и от продажбите, алгоритъма може да се учи. И колкото по-качествени са данните, които изпращаме и споделяме с Google Ads, както и с Facebook Ads, както и с други платформи, които ще се появят, толкова по-лесно е да се използва машин лърнинга на Google Ads, на Facebook Ads или на друга платформа. Всъщност много се злоупотребява с термина изкуствен интелект. Той е неправилен. Действително подходящият е машин лърнинг, поради факта, че машинното обучение работи на принципа на сходствата. Нека да ви дам съвсем базов и простичък пример за това какво представляват тези сходства.
Да кажем, че продаваме определен продукт или услуга, който се купува предимно от жени на възраст между 25 и 34 години. Това, което ще се случи, когато ползваме Machine Learning, е, че в един момент алгоритъмът ще всъщност идентифицира, че по-голяма част от клиентите са жени. И по-голямата част от тези жени, които купуват, са на тази възраст. Добре, нека да влезем по-навътре в сегмента. От един момент нататък алгоритъмът ще установи, че по-голямата част от купувачите на тези продукти или услуги са, например, от по-големите градове. София, Пловдив, Варна, Бургас. И това, което ще се случи, е, че когато алгоритъмът засече потребителят е жена на възраст 25-34 от голям град с определени интереси, които са така релевантни към това, което ние предлагаме, рекламата ще бъде извеждане по-агресивно към този човек. Защото вероятността този човек да купи е доста по-голяма. А ако този човек е направил някаква заявка в търсачката, тази вероятност става пък хептен голяма. И когато се натрупат различни сходства, които са различни за всеки продукт или услуга, винаги има вариации в демографията, в възрастта, в психографията на потребителя и така нататък, машинното обучение взима предвид тези сходства. Аха, хората, които купуват продуктите, са тези и тези. Я да мащабирам рекламата към тях. Освен това, Google взима предвид и нещо много важно. Така наречените интент сигнали, които се случват в реално време. Защото Google разполага с огромни количества данни, с които ние, индивидуалните специалисти, не разполагаме. И поради тази причина в това състезание, специалист-машина, специалист-машинно обучение, то няма да бъде как да бъде спечелено на ниво данни от специалиста, защото просто специалиста не може да ги достъпи. Освен това, специалиста не може в реално време да получи обратна връзка за това какво точно иска, какво точно търси, какво точно желая клиента. Ето защо тук машинното обучение има много сериозно конкурентно предимство. И моят съвет е, всъщност, машинното обучение, CPA режимите и автоматичните режими да бъдат ползвани за мащабиране. Тоест, когато ние ръчно вече си постигаме резултатите и виждаме, че това, което трябва да направим е да сложим повече бюджет, да сложим допълнително таргетиране и така нататък, на този етап вече от един момент да преминем към машинно обучение. Защото то може да мащабира нашите усилия, да ни помогне да постигнем по-висока възвръщаемост на инвестицията и да оползотворим по-пълноценно времето си. Защото ако един специалист прави механични неща, неговата добавена стойност е по-ниска, отколкото ако той прави стратегически неща. Това е нещо важно, което трябва да се вземе предвид. Също така имайте предвид, че машинните режими и автоматизираните стратегии, те не са панацея. Начинът, по който трябва да гледате на тях, е като на различен тип инструментариум. С други думи, пробвате съответния инструмент тогава, когато дойде момента за това нещо, т.е. тогава, когато в акаунт има натрупани достатъчно качествени данни, тогава, когато има бюджет, който ще позволи мащабирането, пускате го това нещо, тествате го 2, 3, 4, 7, 6, 8 и така нататък, но през цялото време следите това представяне. Защото има случаи, в които машинното обучение ще доведе до по-лошо представяне и тогава по-доброто нещо е да се върнете на предходния режим и да опитате нещо различно. И също така имайте предвид, че ако данните, които подавате на алгоритъма, дават погрешни сигнали, самото обучение на алгоритъма ще бъде некоректно. Така че, също както при хората, между другото, ние се учим в живота, когато получаваме обратна връзка за нещо. Например, ако нагрубим някой и той ни тресне един шамар, ще се научим, че това не е добре да го правим и следващия път ще бъдем по-деликатни, по-уважителни и така. А сега пример е глупа, пример е тъп, но практиката показва, че такъв тип примери се запомнят за най-дълго. Така че ние също се учим хората от обратната връзка, която получаваме от другите хора около нас и от света изобщо.
Аналогично, подобно нещо се случва и с алгоритмите на Google Ads, на Facebook Ads, както и на други платформи, които се появяват и ще се появяват във времето. Надявам се това видео да ви е било полезно. Ако имате въпроси, моля задайте ги в коментарите и ще се радвам да коментираме темата. С това искам да пожелая на всички вас успешни кампании, успешна реализация и до нови срещи!